Здравейте! Включваме се в TikTok, за да си говорим за гримове. В случая ще си говорим за фондютена на Cover Coco. Момент, да, така, Cover Coco, който е доста лек, свеж и ароматен и изключително приятен за нанасене за ежедневен грим. Не изсушава кожата и увлажнява доста приятно, като покрива нейните несъвършенства до доста приемлив резултат. Казвам доста приемлив, защото не е от наложените скъпарски марки. Така да го кажем. Ще направя демонстрация. Искам да подчертая, че видеото е без филтъри, аз съм без грим, без прическа, което е недопустимо за социалните медии, но в изчезна думата от главата. Но ще се жертваме в името на рекламата. Показвам. Фондютена, отново ще подчертая, е бял на цвят. Универсален цвят. Няма да слагам много. Аз по принцип не обичам да си слагам тежък грим. И цвета му не е нужно между другото да слагам много, защото той е доста покривен. Цвета му се променя спрямо цвета на вашата кожа. Нямаме и помпон, така че да, на личните средства без четки ще използвам с пръсти. Някои мейкъп гурута може да ме съдят в момента, но аз не ходя с тежък грим през деня, а предпочитам с нещо свежичко, което аз да се чувствам добре, комфортно и да не се чувствам така, че едно ще трябва да изпия 1 литър вода, защото кожата ми е толкова суха от този грим. Така, както се вижда добре, аз не съм го размазвала много, както трябва. Кожата е изключително хидратирана. Така че на линия съм, който има въпроси, да се задава въпросите. Също така предлагам на първите 3 задали ми въпроси да получат безплатно един фондютен от мен и след като направят ревю на този фондютен, да го направят публично, без значение дали тяхният отзив ще е отрицателен или положителен. За мен е важно реалната оценка. Именно това дали на човек му харесал даден продукт. Благодаря ви за вниманието и пожелавам прекрасен ден.